се видя отвътре матч. За футбол да говорим или за Тото? За Тото? Или за хванати футболисти от нашия отбор, защото се говори само за това. За кой игра на футбол? А имаш ли хванати от футбол? Не знам, някои ваши колеги казват, че е така, да кажат кои са, защо крият. И да си застанат за това, което казват, примерно имената на футболисти, да кажат и да кажат кои са те. Обаче да излезе като мъж и да го каже. Да каже от името на еди кой си, на еди кой си. Сигурен източник. Да излезе да го каже той, той е репортер, нали? Много силен, много голям мъж. Да излезе да каже кои са фаните на кои са обаждани. Защото нали виждате как настройват общественото мнение. С какъв футбол искам да имаме? Това да играем, с какъв футбол да говорим, за какъв мъж да говорим. Чакам те, един час не бъдам. Не се опитваме да го игнорираме това, но естествено, че по някакъв начин повлиява. Пак казваме, видите ли отношението? Нашата публика никога не е реагирала така. И това е за всичко, защото се настройва от вас, защото сме поменени по този начин. Уважавайте ни, както ние уважаваме вас, ние на семейства и майки и бащи, които трябва да си пазим достоинството. Аз имам лично, аз имам претенция. Моля ли такова нещо? Това е несериозно. За какъв футбол да говорим? Феновете обаче изразиха няколко пъти недоволството си от играта, как може да коментираш? Окей, добре, това са ни възможностите. Идва края на сезона. Така да се направи добра селекция, ако ти изиграли по друг начин. Аз съм съгласен, че не играем това, което ще играем. Ще му успяхте с човек повече да ми играе телеска престола, какво имам изравните? Пак казвам, опитахме да дадем всичко от себе си. Борихме се до край, опитахме се да изчистим на нация и да играем за нашата чест, но явно това са ни качества и това са ни възможности. Това е, ние сме футболистите в момента в Локомотив Пловдив. Това е, продължаваме се борим, имаме много важен матч с Ботев за честта на нашия отбор и това е, пак казвам, това може би си невъзможно, трябва да гледаме по-ремо на нещата. Само така липсата на селекция ли пречи на Локомотив, примерно да покаже лицето, което показва миналата година и срещу Лудогорец, и срещу Левски и общо където срещу Лиде? Аз не мога да отговоря на този въпрос, не ръкам се, който мога да отговоря на този въпрос. Аз пак казвам, ние футболистите даваме всичко от себе си, не имам толкова възможност, трябва да гледаме рано нещата и всеки трябва да знае качеството си, да дава това, което може. А така притеснява ли ви общо взето изказванията на вашия собственик? Знае ли се кой ще е спонсор на Локомотив след края на сезона и така нататък? Тъй като той казва на няколко пъти, че се оттегля това ли? Не. Влияе ли по някакъв начин? Какво да ни влияе? Ние излизаме и да играме. Дали ще остане или остане, ще покаже времето. Аз лично. Това е мое лично мнение. Мисля, че не сме аз ще направим много за клуба. И мисля, че ще остане. Пак казвам, това е мое лично мнение. Съм разговарял с него. Изразявам своето собствено мнение и надявам се да остане, защото правим много хубави неща за клуба. Едва ли последните години имало толкова редовно плащане и всичко е било окей, се спреми, да се заплати всичко, независимо от това дали отборът губи или печели. Което за България е доста чудещо. Лицо ти като капитан на отбора ще имаш така сериозна задача да надъхаш футболистите за следващия матч. Какво ще им кажеш с облекалната? Че независимо от това по какъв начин играем последните матчове, това е дерби и е непредвидим матч. Всеки може да спечели, както мога да спечелим, така може и да загубим. Трябва да играем, пак казвам, за нашите имена, да изчистваме нашите имена след тези писаници и после да играем за честа на Локомотив Пловдив. Успях ли да повлияят тези писаници в събликаната днес? Говорихме с Стефан Генов, той каза, че футболисти са сигнализирали за тези писаници във вестника още сутринта. Казвам, малко или много, по един или друг начин естествено, че повлияят. Пак казвам, това е просто несериозно. Благодаря.